Здравейте! Имам един проблем. Откакто ми създадоха уебсайт, нямам почти никакъв трафик към него. Нали уж уебсайта беше този, който щял да ми донесе повече продажби. Не знам какво да правя вече. Здравейте! Много съжалявам да чуя, че се е случило това с вас. За да имате трафик към уебсайта си, не е необходимо да имате просто уебсайт, а са ви необходими и реклами и SEO оптимизация. Представете си, че имате продукт, който предлагате на пазара и за който няма създадени реклами, а самият продукт не е много по-различен от този на конкурентите. В такъв случай няма да генерирате много продажби, защото потребителите не знаят за вашия продукт. По същата логика, ако не направите реклами, с които да достигнете до клиентите си и не направите сайта си SEO оптимизиран, за да впечатлите търсачките като Google и Bing, няма да имате много поръчки, което води до това, че сайта ви остава като инвестиция хвърляне на вятъра, която не може да бъде възвърната по никакъв начин. Имате право. Може ли да получа оферта от вас и за SEO, и за Google реклами? Разбира се, ще ми трябва само имейла ви, за да ви изпратим индивидуална оферта, съобразена с вашите желания и изисквания.